Приятели, днес пак ще реагираме на видеоклиповете на Светът на Ванката, част 2. И ще започваме и следващия му клип е оправям шкафа. Нека да почваме да го гледам. Добре, сега той Иван не може да пусне телевизията, както си мисля аз. И оставя някакви си неща. Маля, как се говори с телевизията. Как си скърчащите шкафове. Който и детко е вземала ракия ли? Божите си избори. Аз като ходих, то беше гати лудницата. Ама в кавички. Да, той наистина си е философ. Няма нищо различно. Бре, голяма работа. Чакай, аз мисля, че той не е ходил на избори. Или... Има доказателство. Все пак тя много определено знае, че се обича да пие ракия с Колю и както винаги лъжи. Боже, за който се орела, тя като го види, естествено, че ще го познае. Ето е камерата, бе. Та пак. Нали ти се чува и гласа, бе? Абе, вие си казвате имената, бе. Ти са мене ли говориш, бе? Или говориш с този, който държи камерата? Изко си заразен. И какво е тази посетил? Боже! Че какво? Какъв ти е проблема? Абе, смените си шкафовете, бе. Те скърцат като да не казвам ко. Сякаш аз съм в туалетната и съм до голяма нужда. Каква фирма, бе? Ти дори не ходиш на работа, кой знае. Ми даде. И как ще го правиш? Айде. Абе, кой е гледал с като някаква, бе? Боже! Гъч. И какво? What си? Че ти са... Я че трябва да тъй, бе. Естествено. Вземи си я купила. Ти си използвал масло, че... Какво масло? За кола? За кола. Но какво? 10 на 40, 5 на 30. Не, 12 на 13. Обикновено масло за мазане искам. Мале, той нито знае. Нито са познат в магазините, нито нищо. Ай, ти тък му си излязал, бе. Кой знае? 20 лева. И че ти тук се струва в София. Не в София, ами... Де живееш? О, Боже, абе ти сами не са чини и други неща, бе. Ти малумен ли си? Ма че ти е свършила? Дай ми едно веро. 10 лева. 10 лева вече няма как. Как 10 лева, бе? Ти добре ли си? 10 лева. Дай ми едно веро от 10 лева. Верото от 10 лева свърши. Стана само 15. Разбира се. Тъй гледа по-скъпото. Аз ти си мисля. Че коса ти помогни, бе? То стана по-лошо. То стана по-лошо, бе. Виждам само, че още скърца. Кога започна да чуваш през очите си? Добре, не интереси. Отиди да купиш едни нови панти на този шкаф. Да, аз сега панти ще купувам. Само панти не бяха да ти купувам. Кой е? Тото и се струва 15 000 лева. То е гати скъпото.
Да се беше облякал и да беше затворил вратата. От най-обикновените. Митише. 30 лева. Бо! Аз ви казах, то сега ти скъпото. Си каза търсил букука. Гледай, какви панти, чисто нови. Ще отида си взема куфарчето. Иване, ти какво ми ровиш показания? Какво е това нещо? Къщи шкафа още не си я оправил, така почна хорските да ми оправиш. Нима аз просто... Ти знаеш ли, че другата седмица сме на родителска среща? Че не ли миналата седмица ходихме? Бях с Сташо. Там бяхте с Сташо на беседката на пийте, не на родителска среща. Да не, бях на среща с родител. Родителска среща. Боже! Ти си направиш един тест, едва да Гати логиката. Гати логиката. Много добро, нали? Е, си остави куфарчето, Уе! Нищо не може да се намери. Добре, уе! То ти мяза на... Ти мяза на куфар с храна. О, Боже, Господи, помогни ми, що си вам? Значи в този медиен рудник за една секунда се завърташ и всичко изчезва. Ще трябва да купя сега нови панти. Мале! Обаче взема върна... Ами те се струват 40 лева. 40 лева, бе. Едни панти. 40 лева. Свършиха. Останаха само от 40. Казах ли, бе? Казах ли, бе, че са 40 лева? Следващите са 50. Ако освен си купи нещо, да. Кой знае? Чакайте, че нещо към... Боже! Ти луд ли си, бе? Нали има болтове? Къде го оставих той нещо, бе? Къде го оставих, бе? О, Боже! Ей, тук бе. И подрежда се нещата, като си толкова с умен. Мау. Ти си са косатива, нали има болтове? Ако няма, вземи си купиш с това 60 лева. 50. Готово. Още не си го правил този шкаф, Иване? Оправи го, ма не виждаш ли, че те го смених пантите, ма? Айде да. Без нови панти няма как да стане, Иване. Ма това са нови панти на шкафа, ма ей къде са старите долу на земята? Сигурен ли си, че не си свалил? Ти са обратните, бе. То го мързи. Не, сигурен съм. Това са новите панти, защото новите панти имат цени на тях, а пак старите нямат. Тоест не продал стари панти, отивам сега да го оправя. Чакай малко, чакай. Абе. Чакай. Няма какво да гледаш, отивам да... Абе, махни малко, бе. Какво? Върни съм. Мале. О, тя има късмет, бе. Не, ти го знам. Много си млад, Иване. Тести да прави. Добре, изгледахме това видео, приятели. Довиждане. Чао!